господа, този поздрав е специално за Ники Патрона, Ники Патрона. От виетнамските има сина е обареви леско наказателя на корусите е баре дому како баре. Вилеско бали гармина Ники, но те се му върви виетнамските. Той е човека Анна манлеле он Ники, но те машината на времената. Easy music, easy music, easy music, easy music. Ай, дами и господа, този поздрав е специално за Ники Патрона, Ники Патрона. От виетнамските има сина е обареви леско наказателя на корусите е баре дому како баре. Вилеско вали гармина Ники, но те се му върви виетнамските. Той е човека манлеле он Ники, но те в машината на времената. Easy music, easy music, or easy music, or easy music. Ай. Дами и господа, този поздрав е специално за Ники Патрона, Ники Патрона. От виетнамските